Здравейте! Вие сте се записали за онлайн обучението ТОП 5 начини за онлайн доход. Аз съм Ирена Сиракова, вашия лектор от Business Face и днес ще ви покажа как да монетизирате в Facebook или поне няколко начина за монетизиране в Facebook. Първият начин, който искам да ви покажа, е един напълно елементарен, така да се каже, начин за представяне на различни продукти в Facebook страниците. Ето, например, отварям една страница, която много харесвам, за ръчно изработени бижута. Тук бижутата са представени по максимално най-простия начин, чрез снимка и описание към снимката, съответно цена. Съответно са дадени контакти, които да се използват при поръчка, телефон, имейл. Т.е. не е включен онлайн магазин в самата Facebook страница, да е вграден, а просто се представят продуктите, извършва се поръчка, доставят се. Ето още един такъв вариант, който е за ръчно изработени плетива. Отново самите продукти са представени под формата на снимки. Комуникацията се извършва директно за поръчки в самата Facebook страница. Правят се поръчки на имейл, по телефон. Обявява се, когато дадена стока вече е продадена под самата снимка, като описание, и така се излагат всички налични продукти и съответно продукти, които могат да бъдат изработени, съответно поръчани. По-професионалният начин, естествено, за представяне на продукти в Facebook и монетизиране е чрез вграждане на онлайн магазин. Ето пример за един такъв. Ще ви покажа първо стандартно страницата. Това пак е една страница за ръчно изработени бижута. Тук има стандартните публикации, отново се качват бижутата в различни албуми, снимки на изработените бижута и така нататък. Но тук покупката става предимно чрез вграден онлайн магазин, който е ето го. И се дава възможност, разбира се, на клиентите да поръчват и по други начини, отново чрез имейл, на самата Facebook страница и телефони. Този онлайн магазин е български софтуерен продукт. Няма да влизам в подробности. Може да го видите и сами. Смисъл такъв, плаща се тук абонаментен план, 20 лева на месец, ако не се лъжа. И се изгражда един такъв магазин, от който, ето, примерно, аз сега, ако желая да закупя някакъв продукт, имам си кошница, натискам купи, директно ми излиза. Тук преди това съм пробвала за някакъв продукт, така че ми излиза, добавя се и този в кошницата. Съответно става два продукта, излиза ми цената, натискам да направя поръчка, попълвам си данните, имена, имейл, телефон, след което отивам на следващата стъпка, която е начин на доставка, попълвам данните там, начин на плащане, допълнителна информация, преглед и потвърждение на поръчката, след което съответно получавам продуктите, които съм поръчала. Един напълно стандартен, много лесен за използване, както от страна на клиентите, така и на администратора онлайн магазин. Ето, Powered by Vivid Story. Но този вариант е платен. Аз днес ще ви покажа и как можете много лесно да вградите какъвто и да било уебсайт по този начин във Facebook страницата си. Съответно може да бъде и онлайн магазин, като този онлайн магазин или уебсайт могат да бъдат изработени напълно безплатна уеб платформа, стига да имате нужните умения за това. Пример е
нашата Facebook страница. Ето как аз, например, съм вградила нашия уебсайт. Тук е под формата за нас, но ако беше съответно онлайн магазин, нямаше да е проблем тук да стои онлайн магазин като име. Съответно хората да влизат и да закупуват различни продукти. Само ви показвам как изглежда, че изглежда по същия начин и е на същия принцип. Ето примерно, смисъл ето го сайта. Отиваш надолу, можеш да разглеждаш изцяло сайта в Facebook, без да излизаш от самия сайт. Където и да натиснеш, то те препраща съответно към самата страница. Отново не излизаш в Facebook, изцяло преглеждането става тук. То, примерно отиваме на обучение и на съответно онлайн обученията, за които сте се записали. Ето го и вашия модул топ 5 начина за онлайн доход. Сега ако натиснем регистрация, ще ви излезне една форма за регистрация, която директно попълвате отново тук в Facebook. Изпращате, след като изпратите, получавате потвърждение, че сте попълнили и съответно указание какво се случва от тук нататък. Това е един идеален начин. Представете си го сега под формата на онлайн магазин, както го видяхте в първия вариант при бижутата. Ако тук бяха продукти, щяхте да натиснете върху продукта, да ви се появи продукта с описанието и количката. След това, ако натиснете да закупите, съответно да ви се появи пазарната кошница с поръчките. Оттам да направите поръчка, регистрация и така нататък, всичко, което е необходимо и да пуснете своята поръчка за продукти и съответно да ги получите. Както казах, тук се използва една напълно безплатна платформа, която я използвам за направата на уебсайта. Вграждането става много лесно. Това е чрез платформата. Ето тази платформа. Само момент да ви я покажа. Tradable Bits. Сега ако натиснете върху нея, в смисъл аз ако натисна върху нея, съответно ме праща на страницата, която е на тези допълнителни приложения, които се вграждат в Facebook. Аз ще влезна с моя Facebook акаунт. Вие съответно ще трябва да се регистрирате. Ето аз използвам тази платформа почти за всичките си страници, Facebook страници и фен страници, които администрирам. Съм правила някакви вграждания. В случая използваме ето този вариант на приложение, който е HTML приложение. Вижте колко лесно се получават тук нещата. Значи, единственото, което трябва да вкарате е URL адреса на самия вебсайт, в който искате да вградите, или онлайн магазин, който искате да вградите във Facebook и да ви се показва по начина, по който аз ви показах. Значи, слагате URL-то на двете места. Тук има няколко опции, които ако искате задавате. Примерно да има имейл бутон, твит бутон и така нататък. След което ето тук активирате и съответно давате post up to timeline. View on Facebook, може да видите как ще ви изглежда, съответно дали се получават правилно нещата. Тук също имате и друг вариант точно при това приложение и то е да изберете да не е URL адреса на вебсайта, а да си го направите чрез HTML код. Само че това е много по-лесен вариант, не всеки знае как да пише HTML код. Затова
е предпочитано от мен приложение, което става чрез URL адреса директно в гаражда. Тук има и други приложения от този тип, които може да разгледате като цяло в сайта и могат да ви бъдат полезни. Искам да ви покажа как можете да вградите също така оферти, примерно за групово пазаруване. Най-популярната такава платформа, която дава възможност за вграждане на цялата страница с налични оферти за групово пазаруване е Lapni.bg. Искам да ви я покажа съответно как работи. Така сега съм влезнала в профила си, но ще дам изход, за да му тръгнем от началото. Влизате съответно или се регистрирате, или вход, ако вече сте регистрирани в Lapni.bg. Отивате най-отдолу, тук имате... Тук малко ще ме забави, докато изкара всички оферти. Ето това. Печели от твоя сайт. Тук ви дава защо да изберете Affiliate програмата на Lapni.bg. Влизате си с имейла и паролата съответно. Ето аз влизам там, където бях влезнала и в началото страницата, която ви показа. Дава ми съответно статистика по сайтове, примерно за месеца има ли някаква печалба или не. Аз не ги използвам много тези платформи за монетизиране във Facebook страниците си. Бяха спряни, сега в случая я включих изцяло, за да мога да ви покажа как работи, така че и сумата съответно се вижда, че като печалба почти липсва. Тук отиваме, има няколко неща, може да споделите линк директно на Facebook страницата си по този начин. Значи избирате си оферта и давате, изключително лесно е, сподели във Facebook и директно ви споделя като линк цялата оферта. Съответно някой, ако влезне през линка в тази оферта и си я закупи, вие печелите процент, който се натрупва в сметката ви, изцяло на принципа на афилиейт маркетинга, за който вече говорихме подробно. Интересното тук е този код за вграждане, който дават възможност и точно за Facebook страниците ни интересува. Ето този линк. Можете да използвате следния линк, за да вградите списък с нашите оферти във вашата Facebook страница. Продажбите от тези страници ще се отчитат във вашия Affiliate акаунт. Повече информация и помощ за вграждане на офертите може да намерите тук. Тук е много добре описано как може да вградите самия линк. Аз ще ви го покажа нагледно как става. Всъщност аз ви показах съответно как може да вградите линка към на вебсайт или онлайн магазин. По същия начин взимате ето този линк и вместо примерно на вебсайта, който аз в момента съм вкарала, вкарвам на тази на Lapni.bg офертите линка за Facebook страницата. Той ми тръгва и се получава следното нещо да кажем. Момент само къде да го погледнем. Айде да е тук. За да ви го покажа нагледно. Аз в момента нямам да замествам линковете, но както ви казах, се прави на този принцип. Просто замествате, слагате там линка, публикувате по начина, който първия път описах. Ето го при мен къде съществува като приложение. Групово пазаруване. Тук и чрез друго приложение, което също ще ви покажа, но то е чрез HTML код. В случая аз съм вкарала в HTML кода и други оферти. На групово BG първо съм вкарала, след което идва на Lapni.bg страницата с офертите. Вижте по какъв начин изглежда. Ето много нагледно, много добре изглежда, много лесно за употреба. Хората влизат, харесват си оферта, кликват съответно върху нея,
Отваря им се сайта на LapniBG, влизат чрез регистрацията си, ако са се регистрирали или се регистрират, закупуват си офертата и вие печелите процент. Единственият проблем при това вграждане на такива оферти е, че за да достигнат до това приложение, до тази страница с оферти всъщност, трябва да влезнат в самото приложение, което трябва да намерят. Естествено, когато това ви е основен доход за монетизиране, начин за монетизиране в Facebook, съответно това приложение ще трябва да го направите тук при първите 4, които в момента при мен са снимки, за нас обучение и топ фенове. Ако искам да го преместя 10 първите 4, просто от тук ще му задам къде да го вкарам. В случая ще дойде на мястото, да кажем, на топ фенове, разменят си местата. Айде така да го направим. И сега, ако дам рефреш на страницата, ето как излиза в първите 4. Съответно хората по-лесно ще го намират. Ако искат да разглеждат оферти директно от вашата страница, ще влизат в приложението ви групово пазаруване или както там го кръстите, зависи. Може да имате и по-интересни идеи от моята. И съответно ще могат да направят избора си за оферта, която да закупят директно от вашата Facebook страница. Ето как аз съм смисъл какво използвам тук като приложение. Това е Highlight. Ето го този таб в случая. Аз направо съм го отворила, за да ви покажа как изглежда. Дала съм му edit, за да мога да ви го покажа. Давам и превю тук как изглежда самия HTML код, който съм написала. Това е едно кратко HTML кодче, което в първата част е iframe на групово BG, който се показва ето тук в тази част. И във втората част е ето го този линк, за който говорихме. Ето го тук. LapniBG, All the Facebook Page 344 е при мен. Ето го съответно тук. В iframe като линк е вграден, съответно размери съм му задала, нямам представа дали съответно имате познания за писане на HTML кодове. Ако имате, може спокойно да използвате и това приложение. Ако нямате, както ви казах, ето това е много по-лесният вариант с директно вграждане на URL адреса, който ето тук на мястото на този ще дойде линка от LapniBG, също и тук, след което просто давате Save, публикуване в таймлайна и е готово. Появява се в Facebook страницата ви. Съответно, както казах, съществува винаги и другия вариант. Директно от тук да публикувате чрез подели линк. Това вече има го не само в LapniBG или групово BG, а в много от сайтовете за групово пазаруване, както и афилиейт програми ви дават директни линкове, които може да споделите във Facebook. Взимате си линка. Ето го, тук в LapniBG има специален бутон, но в другите страници не е така. Можете директно да си вземете линка и да кажем, аз сега ще си го публикувам в профила. LapniBG, Affiliate, клик, еди какво си, това си е моя Affiliate линк, с който удостоверявам в системата моя профил. Съответно публикувам тази оферта и някой от моите приятели, ако я хареса, влезне през този линк в сайта на LapniBG и си закупи тази оферта, а съответно ще спечеля
комисионна от Affiliate програмата на LapniBG. По този начин, знаете, функционират всички Affiliate програми. По този начин и вие можете да монетизирате във Facebook, публикувайки различни оферти, различни линкове към продукти и оферти за групово пазаруване, въобще каквото си изберете на базата на Affiliate маркетинга. Това е стандартният начин, за който вече всъщност сме говорили в Affiliate програмите. Отново повтарям, другия вариант беше ето по този начин, ако продавате някакви продукти, да ги публикувате чрез снимка, описание, цена и директно да се извършват от страницата ви продажбите. Можете да го направите и по този начин с онлайн магазина. Граждане на онлайн магазин. Сега има някакво прекъсване към сървъра им сигурно. В момента се разпадна връзката, но ето. Директно на Vivid Story се отваря страницата, без да се отваря магазина. Ето го и месечния абонамент. 29 лева на месец. Годишен абонамент 23 лева на месец. Това е платен вариант, доста добър, който може да използвате, но аз винаги препоръчвам да се използват безплатните варианти. Безплатният вариант, който ви показах, е просто отново чрез това приложение да си вградите изработен собственоръчно от вас онлайн магазин на безплатна платформа, каквато е тази на Weebly, в която аз съм изработила моя собствен сайт. Ето я Weebly. Тук също може да си направите онлайн магазин. Може да изберете и друга по-подходяща за онлайн магазин платформа, която да използвате. И съответно, другия начин, който говорихме, е да вградите цялата страница на LapniBG с офертите в Facebook страницата си по начина, по който ви показах, чрез приложение, което може да се използва отново за монетизиране. Това е за днес от мен. Очаквайте скоро нови уроци. Пожелавам ви хубав ден!